Полски депутати обявиха, че бившият премьер и настоящ председател на Европейския съвет Доналд Туск трябва да се изправи пред специализиран съд, тъй като не е успял да защити данъчната система на страната от измами, информира Асошите прес. След години на свидетелски показани от бивши служители на правителството, включително и от Туск, парламентарната комисия обяви, че установила, че в периода от 2008 до 2014 година под ръководството на Туск е пренебрегната информация за мащабни измами с ДДС. Комисията е изчислила, че загубите са в размер на милиарди долари. Заключва се, че Доналд Туск и тогавашният му финансов министр трябва да се изправят пред Държавния трибунал, който е предназначен за служители на правителството.